Централ парк е модерен жилищен комплекс в София с 7 сгради и над 1000 апартамента, а ние от Черен в Климат изградихме цялостната вентилационна и климатична система. Намираме се в теренното пространство. Тук има 74 джет вентилатора, които служат за отвеждането на 174 000 кубика въздух в час. На партийно ниво изградихме ОВК инсталация на ресторант с капацитет 500 места с климатично и вентилационно оборудване LG. За кухненската вентилация произведохме, доставихме и монтирахме кухненски смукатели от неръждаема марина с филтърни касети. Чернев Климат произведе 2000 метра спировъздуховоди и 4000 квадратни метра правоъгълни въздуховоди с всички свързващи елементи към тях. Без посредник, директно от нас до твой обект.